В това видео ще ви покажа как можем да си направим сами активен въглен. Първа стъпка е да запалим огън на безопасно място. В дълбок метален съд слагаме дървата, от които ще приготвим активният въглен. Капакът трябва да е с отвор за вентилация. Процесът изгаря всички вещества в материала, освен въглищата. Въглените са изпълнени. В този съд може да ги изменим от петата и отстраним от много куци. Така получените въгленчета можем да струшим на прах с хаванче или просто да ги сложим в перличка и да ги натрушим с помощта на чук. Така изглежда натрушеният въглен. След като оставихме да изсъхнат 24 часа, ето така изглеждат сготвените ни въглища. И така този процес ще продължи сега, като трябва да го активираме с лимонов сок или калциев хлорид. Ако са ви останали достатъчно ненатрошени въглища, те са идеални за едно хубаво барбекю.
Активният ни въглен е готов. В следващото видео ще видим как може да използваме активния въглен, за да премахнем неприятни миризми и бактерии, замърсители и алергени от въздуха и водата. Той ги премахва, като ги улавя в своите многобройни малки пори, от които е съставен. А ако ви е харесало видеото, не забравяйте да ме подкрепите с палец нагоре и да се абонирате, като включите камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео.